Екстремното време и сушата нанася щети в цяла Европа. По какъв начин пресъхването на големите на реките повлиява на пазарът и търговията на риба не само у нас, а и у Европа? Сега разговаряме с Тачо Пашов, председател на управителния съвет на Националната асоциация на рибопроизводителите в България. Господин Пашов, здравейте! Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Благодаря ви, че се присъединявате към нас за този разговор. Каква е ситуацията у нас? Има ли повод за притеснение относно рибата? Честно казано, няма повод за притеснение. Това, което казахте относно пресъхването на реките, за България е нещо нормално в този период на годината и не се е отразило съществено на някакво производство в нашата държава. Може би има частично инцидент на някакво такова в Европа, но при нас няма съществено отражение. А климатичните промени влияят ли по някакъв начин на пазарът на риба у нас? Климатичните промени не. По-скоро влияят на пазара до степен, доколкото диволовената риба се конкурира с произведената от аква култура риба. И ако има някаква корелация между климатичните промени, промената температурата на водата, развитието на естествената храна в моретата и реките, които влияят на улова на рибата, и това същевременно влияе върху формирането на цената от аква производство, може би това е костен ефект, но директен към момента не. А оставяйки на страна екстремното време, към днешна дата, как се развива търговията у нас? Търговията е много динамичен процес на рибата и е многофакторен, както казах. Рибата е един продукт, който се продава и е свързан изключително с религиозните обреди и зависимост от това как те са разпределени в годината, като визирам и Никул ден като част от тия религиозни празници, силно повлиява търговията с риба. През декември месец се търгува може би около 40-50% от количеството риба, което се продава през годината. И тогава основното потребление, както може би през летния период около курортите и по морето. Но няма промяна в търговията на рибата, основана на климатичните промени. По-скоро търговията с риба се променя в зависимост от ценовата нагласа, която е формирана по-скоро от цените на фуражите и енергийните суровини, които заплащаме. Като споменахте фуражите, с колко са поскъпнали фуражите и как се отразява това? Фуражите в различна степен между 30-50% имат поскъпване. Това, разбира се, отразява върху ценообразуването на произведената риба и оттам нагласите на потребители да закупуват с такава голяма ценова промяна рибата, която се закупували до скоро време в по-евтини цени. Тук искам да подчертая, че скъпи са фуражите, които се използват вече за по-евтините така наречени видови риби, тъй като най-високо е поскъпването при зърните храни, това е царевица, пшеница и така нататък. Докато поскъпването за фуражите за рибите, които са в садко отглеждане или циркулационно, това са по-скъпите фуражи, които се внасят екструдирани. За пастървия сетро и там степента е малко по-малка, но то пак е съществено поскъпването на фуражите. А може ли фуражите да бъдат заменени с нещо друго? Би могло. Има видове риби, които се хранят с естествена храна, която се развива в големите. Шаранови риби, някои есетрови риби. За съжаление, доскоро тия риби бяха смятани като едни от евтините риби. Пазара ги пренебрегваше само поради цената и ценовия фактор, което за нас е било несправедливо, но така е била пазарната нагласа. Вярвам, че в тия времена, които идват, тия риби ще вземат отново своето място, тъй като те са един ценен ресурс, който оползотворява естествената храна в водоемите и същевременно предлага месо за потребителите. Имате ли данни към днешна дата колко са регистрираните рибни ферми у нас и с колко риба се произвежда годишно? Статистиката е много еластична наука. Значи, регистър на рибните ферми е в Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултура има още един регистър, който е в Агенцията по храните. Тъй като Агенцията по храните е и разрешаващ орган за дейността, аз съм по-склонен да вярвам на нея, тъй като те разрешават тая дейност. Регистрираните мисля, че са над 600 в момента в България, но реално действащите са около 50%, 300 ферми.
Като тук любопитното е, че около 10% от регистрираните ферми произвеждат около 90% от рибата, която се продава на нашите пазари и изнасяме за чужбина. Една много голяма част от фермите просто съществуват де юре, произвеждат минимално количество риба, предполагам с цел да се възползват от някакви мерки по оперативната програма или други такива, които се отнасят за рибовъдството. Финансови мерки на продукта. Страната ни успява ли да се пребори с сивия сектор? За съжаление, не съм оптимист и не мога да кажа да на този отговор. Сивия сектор имаше един много така силно развитие преди около 10 години. В един момент около 2012-2013 година имаше някаква борба с сивия сектор от агенциите, които са отговорни за аквапроизводството, но за съжаление през последните 5-6 години този проблем продължава да се задълбочава и една част от рибата, която пристига до консуматора, смея да твърда, че е генерирана от сивия сектор. Като искам да кажа, че е генерирана от сивия сектор, това не значи, че тази риба е опасна за здравето на хората. Просто под сив сектор имаме предвид дори неплащането на данъци, но осигуровки на работниците, но това не прави рибата опасна за консумация или методите на отглеждане несъобразени с изискването на закона. Да погледнем към международната търговия с риба. Как се преразпределя пазарът? Кои страни са лидери и има ли такива, които изостават в класацията? Рибата в световен мащаб продължава също да се развива динамично. Най-консумираната риба е шарана, разбира се. Това е благодарение на това, че в Азия тя е все още най-предпочитаната. Китай, Индия и така нататък го отглеждат до големи количества и се хранят с него. Той е също така предпочитана риба в Европа, мисля, че е на второ место, като с пастървата си успорва от първенството с съвсем малка разлика едно в друго. Шараната и пастървовите риби са най-предпочитани. Както казах, в Азия, поради високия брой на населението, Китай и Индия са най-големите консуматори и производители. В Европа това са Франция, Германия, Испания и Англия в различна степен се конкурират една друга като най-голям производител и консуматор съответно на риба. Като може би там културата на консумация е най-голяма и включително Португалия. Те са по-малка държава, но мисля, че те са пък водещи като консумация на риба на човек от населението или на домакинство, както се води статистика по различните формирования. Западните страни в Европа консумират най-много риба. За съжаление, източния блок България, Румъния, Полша, Чехия са в дъното на класацията. Литва, Латвия и Естония. Ние сме в дъното на класация по производство и по консумация на човек от населението на риба и рибни продукти. А на какво се дължи това? Не знам, това са обществени нагласи. В западните общества рибата вече далече прокламирана като здравословна храна, тя си и такава. И може би по, така да кажа, финансовата стабилност на тия държави позволява на населението и да се храни с по-скъп продукти, тъй като рибата винаги е била скъп продукт, в сравнение с останалите места, с които се конкурира, пилешко, телешко, свинско и така нататък. Рибата е била по-скъпа, изискват се по-специализирани магазини за нейното предлагане, имат по-специфични изисквания, което също формира и предлагането на рибата. В България магазините и точките за предлагане на риба са доста по-малко. И може би това също пречи на консуматори да се снабдяват достатъчно добре с пресни рибни продукти. Но, както казах, религиозните празници също влияят върху консумацията на риба. В тези страни имат доста такива нагласи и обществени, които прокламират нейната консумация и търсене. А от кои страни внася България най-голямо количество риба и съответно за кои страни изнасяме? Най-голямо количество риба внасяме с Кумрия, то не от страни, а тя с Кумрията се води в Световния океан. Тя е водеща по вноза в България, по проста причина, че с Кумрията не подлежи на аквакултурно отглеждане, т.е. контролирано развъждане. Следващото, което внасяме е вече сьонга. Сьонгата пък е риба, която се отглежда от аквакултура. Това са двете водещи риби. Внасяме и доста мекотели, но те са повече за преработка в България и останалите риби, които внасяме, се преработват в България. Т.е. от цели риби правим филета, шайби или други продукти и се реекспортират отново за европейските страни. А към кои страни изнасяме и какви видове риба изнасяме?
Аз мога да бъда по-компетентен относно шарановите ми и пастърловите. Това, което изнасяме, е по-скоро вътрешна обща търговия с Румъния, с да речем Франция. В Франция изнасяме доста пастър, в Румъния е доста шаран. Изнасяме шарани за Сърбия, да речем Македония, но там количества са доста по-малки. Основните количества заминават в направление Румъния. Смея да отбележа, че може би през последните 3-4 години те удвоиха консумацията на риба и са един от основните потребители на риба в България. В Румъния се предпочитат основно цели риби, шаран и шаранови риби, пастърва и пастърови необработени или само замразени. Смея да кажа, че напоследък доста търгуват и с рибата, която лов от Черно море, цаца и калкани и други риби. Как се отразиха високите цени на транспорта на износа? Цените, както навсякъде, най-вече смея да кажа, че високите цени се отразиха на аквапроизводството, тъй като основните фуражи, които ползваме в аквапроизводството, се внасят от Германия, Австрия, от Полша. И транспортните разходи, които търпиме, са значителни, тъй като ние сме по-отдалечени от тия държави, за разлика от фермерите, които отглеждат риба там. Втория удар в цените на транспорта е, че живата риба, има една особеност, шарана в България се предлага на 80% като жива риба, за разлика да речем от пастървите и сетровите риби, които се продават основно обработени. Особеността е при живата риба, че тя трябва да бъде транспортирана във вода. Т.е. ако едно транспортно средство може да транспортира 1 тон товар, то този товар е 50% риба, т.е. 500 кг при шарана и ние возим 500 кг вода. И при шарановите риби тия увеличаване на транспортните разходи могат да се считат като двойни, което го слага така малко в неизгодна ситуация в конкурентната обстановка спрямо останалите риби. Нека да поговорим и за въвеждането на високи технологии в сектора. Правят ли се такива постъпки, има и какви са предизвикателствата? Високите технологии са едно много такова неопределено понятие в рибовътството. Като цяло високите технологии, смея да кажа, са и високо рискови. Това е един лозунг, който ни се издигна от Европа с цел финансиране на аквапроизводство, като ни ориентираха към зелено производство и високи технологии. В България имаме дадености като голям брой язовири, голяма водна площ и естествените езера. Те не са естествени, те са изкуствено направени, но всички тия водни обекти могат да се използват прекрасно за рибовътство. И смея да кажа, че в миналото от тях сме добивали около 17 000 тона само от аквакултура. Имали сме океански рибов, който в момента го няма, но да говоря само за аквакултурата. А в момента, въпреки инвестициите, които получихме от Европа и новите създадени обекти, които би трябвало да са няколко десетки, производството около 6-7 хиляди тона от аквакултура в пъти е занижено, въпреки че данности са останали също. Под високи технологии основно се разбира минимално използване на вода за отглеждане на рибата и енергия за отглеждане на рибата. Смея да твърда, че тук има едно дълбоко неразбиране и просто издигане като лозунг на тая тема. Рибата, трябва да разберат политиците, не изпива водата, която използва. Тя използва като среда за живот. Не се едно да кажем, че животните използват въздуха и го унищожават. И оттам се развива една теория за минимално използване на вода. Смея да твърда, че високите технологии и това използване на минимални площи за отглеждане на повече риба води до намаляване качеството на рибата и вкусовите качества на този продукт. А така че колкото повече високи технологии използваме за отглеждането на рибата, смея да твърда, че ние губим вкусовите качества на рибата и основните предимства на този продукт. Както и съдържанието на незаменимите мастни киселини, които са едно от най-големите предимства на рибата като храна, намаля значително. Това е доказано даже и в научен опит. Елементарно мога да ви кажа, черен хайвер от есетра, която е отглеждана в аквакултура и черен хайвер от есетра, която е диво ловена, има разлика в цената няколко пъти. И продължава да се спекулира на тая тема, като се дава цената на черен хайвер за есетрови, тия, които са диво ловени, за да се инвестира в производство от аквакултура. Консуматорите усещат тая разлика и предпочитат хайвер от диво ловени риби. За него заплащат тая цена, за хайвер от аквакултура цената е доста по-ниска, което подвежда, смея да кажа, много производители, които стартират с пари от оперативната програма или други помощи, които оказват, които се дават на аквапроизводители.
Относно енергийната ефективност също искам да спомена, че класичното отглеждане на риба в язовири, в рибни стопанства почти не изисква енергийна ефективност, тъй като ние използваме естествения отток на водите. И в България, понеже заговорихме за намален отток на реките, няма такова нещо. Реките в България те са с променлив отток, но това си е нещо нормално, което е установено през зимно-пролетния период. Оттока е висок, когато ние си напълваме водоемите. И вече когато изпускаме водоемите да си ловим рибата през есента, наистина отток на реките е най-нисък. Така че тук въпросът е свързан многоаспектно. И лично аз не намирам, че има необходимост от такава прокламация на тия зелени политики в аквапроизводството. То при нас винаги е било зелено и ние никога не сме изпитвали недостиг на енергия за рибопроизводство или недостиг на вода. А какво се случва с оперативните програми за развитието на сектора рибарство? Всичко наред ли е там? Това е една много любопитна тема. Оперативните програми са стартирали още от преди над 10 години, но никой не изважда статистика, реална статистика, точно какво са довели те. Ние като асоциация написахме едно писмо до Европейския комисар с така малко абсурдното искане те да бъдат спрени, тъй като откакто започнаха оперативните програми, започнаха и бедите при рибопроизводителите. Смея да твърда, фактите са такива. Откакто стартираха тези оперативни програми, производството на риба намаля. Това го сочи статистиката реалната. Намаля и консумацията на риба на глава от население. Въпреки изградените пристанища с европейски и с български пари, съответно, тъй като ние се финансираме, на тия пристанища няма 1 кг продадена риба, като парадокс е, че на голяма част от тия пристанища по Черно море няма и спрени рибарски лодки, които да ги използват. Дадаха се над 6 милиона за прокламиране рибата като добра храна за такива кампании, а консумацията на риба намаля. Както ви казах, над 40 милиона бяха по предната оперативна програма вложенията в аквапроизводство. Аквапроизводството намаля с около 30%. Това са необясними за нас неща, заради което помогнахме комисара тази програма за България да бъде спряна. А получихте ли отговор на писмото? Отговорът беше, че това трябва да се разработи нова политика от нашите власти и вариант на оперативна програма, която да бъде финансирана ефективно. Спирането на парите се тълкува като наказателна политика към България, което наистина има, може би, някакъв резон. Ние го направихме провокативно, може би да събудим така на нашите чиновници инертното поведение, тъй като те следваха лозунгите, които се дигат от Европа, а реално в нашата държава нямаше реални инвестиции в аквапроизводството. Парите отидаха в ферми, които бяха създадени специално за усвояване на евросредства, а не да произвеждат риба. Тия ферми до някъде подлъгаха и статистиката, тъй като тя в България също няма реална законова основа. Продажбата на риба и нейното статистическо отчитане са нещо различни, са две различни неща. Една статистика има в Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултура, която се подава официално на Евростат в Европа и вече става още по-официална. А друга е статистиката, да речем, на агенцията по храните, която също издава аналогичните документи при придвижване на риба. Разликата е, че документите на Изпълнителната агенция се купуват от самите фермери, а документите на агенцията по храните се купуват от длъжностни лица, които би трябвало да бъдат по-достоверни съответно, но се оказва, че няма такова нещо. А след като получихте отговора от комисията, направихте ли постъпки към диалог с местната власт? Разбира се, да, направихме постъпки. Те също получиха указания от комисията. Смея да твърда, че имаше някакво подобрение, да речем в лицето на за зелените мерки, част от зелените мерки, за които говорим, има така наречена компенсаторна мярка, която трябва да компенсира рибопроизводителите за защитите, които те търпят от рибоядните птици, тъй като те в България не са малко и птиците от Азия мигрират по брега на Черно море към Африка и ние търпим големи щети. През първия програмен период тази мярка въобще не стартира. За България бяха около 6 милиона лева за аквапроизводители бяха загубени. През втория програмен период, който трябва да свърши следващата година, смея да кажа, че стартира мярката, макар и с много условности и закъснения, тя все пак стартира. Една част от парите бяха спасени и някакви средства успяха да стигнат до аквапроизводителите. Поне в този аспект, може би, получихме някаква подкрепа от европейските чиновници, посъбудихме и нашите, за да се усвоят някакви средства. Но, за съжаление, не можахме във всички аспекти да въздействаме. Има доста още какво да се желае. По новата оперативна програма,
която трябва да стартира от следващата година, сме да кажа, че като че средствата малко се разпределиха по-добре, но пак с голям натиск, казано така, от производителите върху нашите администратори, които администрират програмата. И очакваме да стартира и новата програма. Смея да твърда, че по погледнете статистиката от предната програма бяха около 30% от средствата бяха изгубени, като това никъде не се казва. Тоест парите, които се отпускат от Европа, не можаха да бъдат оползотворени, благодарение на това, че нашата държава ни изготви необходимите документи на време или се приеха проекти, така наречените кухи проекти, които бяха създадени само да усвояват средства. Хора кандидатстваха, печелиха проекти с идеята да продадат проекта като проект, а не да осъществят някакво производство. Но ако не могат да продадат проекти, няма кой да го купи, просто парите така изгаряха по правилото N плюс 2. Тоест, ако две години тия пари не се инвестират, които са предвидени в годината, и просто ги връщаме на Европа като неусвоени. За съжаление, статистиката тази година е много така замъглена. Ако в предната оперативна програма 2007-2013 имаше някаква яснота и по сайтовете се изписваха брой проекти, усвоени пари и така нататък, имаше по-официална статистика и лесна за достъп, сега смея да кажа, че е доста замъглена и малко чиновниците успяха да завуалират загубите, тъй като оперативната програма се преработва на няколко пъти с нов финансова рамка, като не се отчита като загуба, просто преработка на финансовата рамка. Господин Пашов, много ви благодаря за участието ви в Бизнес Старт. Благодаря ви аз. Тачо Пашов, председател на Националната асоциация на оливопроизводителите в България.